Неля можеше да сяда. Всичкото е в гранули. Това е просто друго. Не, всичкото е до награди. Значи нашия е изтрикотвени над. Какво ли ни там да седни? Не сте, изучик ли сте да е? Не. По принцип има... Каза ми седни и държат, нали, луканката, седни и той ми изкача, взема луканката и изчезва. Значи прие го след като се измори. Няма нищо, пробвахме нищо. Сменихме 4-5 учителя, каза, той кучи няма как да го дресирам. Ужас. 5 човека, на 5 човека платих и 5 казаха, че не мога. То жена. Според мен може, що Джакъра се може да се не дава иначе лапа никога. Джакърът Нали нямаш какво ти взе на птичи? Да. Мацунка. Значи на... Колко месеца? На 8 На месеца. 35 Тя, дена го взехме, на хватка му, 37 тя, я ходи тя. до туалетната така. Не ти роко. И дава Не лапа. ти роко. Тейта се научи бързо. И дава лапа. Сега се научи много трудно да ляга по принцип. Ти още малко да пращиш 2 месеца и сега ще видиш, че ще скачат цели заедно. Рака. Виж какво го прави. Защото древничък тя го прави да изкарпи ушите. След като се изморили много, вземаш една шепа гранули, сега почваш. Рака. Не бе, те си играят. Или купуваш някакви неща, които до сега не ги виждал, примерно някакви те кучешките награди. Защото ние него с тези кучешките награди го научихме да дава лапа. Не, то хъскито е нещо страшно. Жакъшата. Пекинеза много бързо го научих. Пекинеза само като кажа седни и дай лапа, време то се превърта с какво ли не прави, обаче тъс няма. Пекинеза отиде на втория месец, като направи 2 месеца, отиде го на учител, нали, за първия път да веде в учителя, който обучи. Пекинеза каза, че кучи не мога да го обуча посмъртно. Вика, прави ма луд. Вика, ти беше първото куче, което направил на лудо. Ма има и нещо Как е изпуснал отведнъж, как е излязъл от клетката, смета и гоня из цялата игричка като тя хване. Че накрая я преспал. Вика, няма хваща. Има и нещо друго, че Да, майко. в различните месеци успява да научат различни неща. Ау бе, прибима. Нашия първо научи да сяда, след 3 месеца успяхме да го научим да дава лапа и след още толкова да ляга, нали. Просто явно си има някакъв период, в който по-ги научават. То не е важно туалетка да се научи, защото... Не, нашата врата към туалетта се отворена и теха там. Там съм ги научил. Много слабо. Пекинеза и Тя там се чувства сигурна до пеката и там иска да... Те единия мъжки, другия женски направят между хъски пекинес, сега стане тя работата. Не, те са отделно. Стоят заедно. Тя си малка. Не, той я напада. Капия. Той беше нарнил от колкото и беше го хапал. Той защото е 6 години, той е по-възрастен, чувства се господар на къщата и пришелец. Може 1-2 години пекинеската. Ми си бяхме взели едно и такова малко куче, Роко не му даваше да Не бъде. капе да знаеш, няма да Он те не прави захапне. 2 крачки, Роко сяда върху него. Въобще... Само, че той тя ляга, нали, ляга по гръб да си играе, той застава над нея и хрррр. И направо беше нещо страшно. Какво сте вземели? Едно кученце бяхме вземали да носим на силу. Ама дед баба ми го иска. Нещо страшно, а да е нещо страшно.